Давай. Стигна, сложи с ръката на земята. Сложи с ръката на земята. Подпри си ръката на земята. Подпри си ръката на земята. Ръката да легне на земята. Ела, бе. Ела, Гоце. Подпри си ръката на земята. Ела, бе. Ела, бе. Не я е страх. Страх го е. Подпри си ръката на земята. Ето като се преместя и то се... Ръката да легне на земята. Не там. Где там не мога да видя. Ако се преместя и тя се мести. Направо ще изкочи сърчицето, човек. Сложи с ръката и не си движи ръката. Сложи с ръката. Подпри си длънта на това. Тя направо разби някаква скорост 100 км в час. Тя как отива там и се връща насам. Аре, бабе! Аре, бабе, не сте ни старте. А тук има друга. Айде от другата. Чакай, тя да ме нападна отгоре. Ще я оставя. Гоце, бе, ела, бе. Ела ще ти дам, бе. Где там не мога да видя. Еми, не ще. Гледай я. Гоце. Васко се преместя и тя се мести. Ти направо ще изкочи сърчицето, човек. Сложи с ръката и не си движи ръката. Сложи с ръката. Подпри си длънта на това. Баси дивак. Тя направо разби някаква скорост 100 км в час. Гоце, ела бе, Гоце. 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 Човек, тя как отива там и се връща насам? Аре, бабе. Аре, бабе, мисленце сладко. Гоце, виж какво ти нося, бе. А тук има друга. Ето е другата. Гоце. Чакай, тя да ме нападне отгоре. Чакай.
Ето Гоце. Гоце. Ето тази Гоце. Служи се ръката такова. Гоце. Да, аз имам. Давай. Лягай, сядай. Гоце. Сядай на земята. Рики. Ела бе. Че какво ти нося? Аре бе, Гоце. Чакай, искам да й дам. Гоце. Ма то бяга. Да легне земята на ръката. Той трябва да го види. На ръката. Да легне. Но то бяга. Абе ти не, аре, такова, служи се ръката хубавата. Дай. Айде, пробвай ти, че мислиш, че те просто си Служи се бягат. просто ръката да не се зажмете. Служи се ръката на земята да легне. Да легне земята на ръката. Да легне. Има. Дай си го дам. Сега може да хвана докато си копае. Тя се обикаля просто. Дай. Тя им харесва обаче за център на внимание. Гоце. Ето бе. Гоце. Ето бе. Мащо не го иска. Гоцето не го взе. То не го взе. Гледай колко близо беше. Покажи го. О, ще го хвана и ще изям. Гоце, виж бе, Гоце. Ела бе. Не ще? Катерички. Нищо не ще. Нищо така. Гоце. Ела, искам да я хвана. Ето. Искам да я хвана да я галя. Искам да я галя. Тихо. Ето Катеричка. Ела тук бе. Ето. Ето Катеричка. Тази ще я хванам да я погадя. Ти са много големи, тя не може да ги събере. Нема,
чакай. Аз искам да погаля сега. Искам да погаля, не взема крайни. Чакай малко. Чакай. Дай го пак. Как го държи? Няма да го вземем, бе. Не знам. Хайде, бе. Виж, ето ще ги сложите, сега ще дойде така да си ги вземе. Хайде, ела вземи ги. Ела ги вземи. Ето, бе. Ето ти, ето колкото искаш. Искам да хвана да погаля. Катеричка, гоце. Ходи. Бабе, писи. Някакъв орех намери.